Защо аз да те обичам, ти мен не? Ало, защо аз да те обичам, ти мен не? Къде? Къде? Къде си? Къде отиваш? С едни работи, да им купа едни работи съм обещал. А на мен какво ще купиш? Може ли да не ме представиш? Или да държиш да звъниш? На кого какво ще купиш? Аз ще пусна и при тях, няма проблеми. Да, кажи им, че съм ти жена, че съм майка на детето ти, че винаги ще бъда твоя. Ще ми звъниш ли не цял ден? Кои момиченца, бе, драги? И не момичица, бе. Оказва се, че младите момичица ме харесват, представяш ли си? Ама ти си хубав и си мой, нали знаеш? А? Ти си хубав и си мой. Да, твой съм. Няма проблеми. Защото аз имам едно най-хубаво момиченце от теб, не от другите момиченца. Няма нищо общо с тебе това момиче. Как да няма? Кой го роди? Кой го роди? Тя няма да бъде никога проститутка. Защо да е проститутка? Аз нямам любовница като Гидика. Рачо, като... Нито Рачо, нито никой. Нито няма никакви такива. Тя никога няма да има такива деца като такива любовници като теб. Аз нямам и няма и да имам, разбираш ли? Курво селска. Не съм и ти бях вярна 10 годинки. Ама и аз искам да ги чуя, да ги поздравя, че са направили най-голямата С-класа каракачанска за бинго. Може ли?